Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Днес в Чети етикета ще сме отново на празнична вълна и ще говорим за нещо, което чакаме всички навръх празниците, а именно коледните бонуси. Каква част от бизнеса ще зарадва своите служители и под каква форма ще получим поощрение? Част от работодателите дават по една заплата, други могат да ви изпратят дори на екскурзия в чужбина, а трети просто не дават нищо. Именно за това ще говорим днес, какви са нагласите на бизнеса да дават бонуси. А малко по-късно ще ви дадем и съвет как да не прегрявате семейния си бюджет и как да се пазите от капаните при теглянето на кредити около празниците. Първо обаче поглед към бизнеса. Сега казвам добро утро на господин Томчо Томов от Българска стопанска камара. Здравейте. Здравейте. Добре дошли при нас. Надявам се с добри новини за всички, които очакват да разберат какви са нагласите на бизнеса за коледни бонуси. Вие правите всяка година проучване. Сега ексклузивно при нас ще представите вашите резултати. И да погледнем към първата графика. Най-важният въпрос. Каква част казват да? Най-важният въпрос е положителен. 80% от работодателите казват, че ще дадат коледни бонуси. Да кажем първо обаче в какъв сектор са предприятията. Това са над 60% в сектора на услугите, 20% преработваща промишленост, търговията и търговия, други сектори. Строителство, земеделие, всички ключови отрасли, сектори на икономиката без бюджетните предприятия. Да видим и отговора, каква част от тях казват и са настроени положително за това да дават бонуси. Има ли разлика в сравнение с миналата година? Да, нагласата на работодателите става все по-устойчива да се дават коледни бонуси. Леко нараства броя на работодателите, които ще предоставят коледни бонуси. Те са 80% спрямо някъде около 79%. Нямат съвсем 80%, но пък поне ясно виждаме, че разликата е много малка. Да, почти няма. И все пак, господин Томов, 20% казва, че няма да дават бонуси. Кои са тези работодатели, които отказват да стимулират своите служители? Ами, два типа работодатели. Едните, които са принудени от оглед на финансовото състояние, а другите, така, които разсъждават традиционно, че изплащат трудови възнаграждения, трябва да се стимулира по време на самата производствена дейност, а не кои в края сектори на година. Основно, можем ли да кажем? Преди всичко това са сектори, свързани с производството. Някои сектори в строителство, в промишленост, машиностроене, в химическа промишленост. Но това са различни. Да, бих казал, че е трудно да се определи, че преобладават в някакъв сектор. Това е начин на мислене на различни работодатели. Да видим и още от анкетата, която вие сте направили, която показва и включително какъв ще бъде вида на стимула. И така, каква част от работодателите ще дават финансов стимул тази година, фирмени подаръци, ваучери. Това, което аз виждам, е, че по-малък е процента на работодателите, които ще дават пари като коледен стимул. Да, но по принцип традиционно работодателите предпочитат, по-голямата част, около 70%, предпочитат да предоставят паричен стимул. Защо обаче намалява стимул този процент? Намалява, защото понякога са по-подходящи и други стимули, като фирмени подаръци, ваучери за храна, ваучери за почивка. Това излиза по-изгодно на самата компания, от гледна точка на това, че прави по-така масова поръчка и се правят отстъпки. А от друга страна, зависи какъв е фирменият подарък или ваучера, хората материализират. Ако е ключ зажател, запалка или нещо, което или химикалка, сега няма сигурно да не свърши голяма работа. Но повечето фирми се ориентират към подаръци, които веднага могат да се използват от предметът и като храни, и като различни не само продукти, а и различни подходящи подаръци, свързани с празника, вероятно. Да не ги изброявам, те са безбройни. Да погледнем нататък, какъв процент обаче от възнаграждението, което получаваме, се дава като коледен бонус. Тук също има разлика, при това бих казала чувствителна. До 20% виждаме тук, че 60% от работодателите тази година, а до 50%
32%, т.е. намалява дела на работодателите, които са склонни да дават повече пари като коледни бонуси. Да, намалява този дял, тъй като има и друг аспект. Бонусите не се дават при работодателите само в края на годината и за Коледа. Бонуси се дават и през самата година на 3 месечи, някъде дават и ежемесечно. Но някъде във връзка се с изпълнението. Някъде. Значи такъв тип бонуси дават някъде около 30% от работодателите, оперативни бонуси, мога да ги кажа, през годината. Да видим и нататък още един от въпросите, които вие сте задали. С какви мотиви бихте дали бонуси? Ето тук също е интересен този въпрос и виждаме, че нараства броя на работодателите и на бизнеса, който казва, че така се опитва да сплоти екипа. Тук виждаме вече зрялост в мисленето на работодателите. Може би навлиза и ново поколение работодатели. Преди всичко, естествено, че се мотивират служителите, добрите служители, но се обръща внимание и на традициите на фирмата. На много места тези бонуси са елемент от колективни трудови договори, които са подписани. Това е в перфектни условия. Сега много хора ще си кажат за какви бонуси говорите. Ние не си получаваме дори редовно заплатите. Много различни често са нещата. Ни сигнализира за това, да се постави под един знаменател. Но работодателите с оглед на тази ситуация, която е на пазара на труда, вече се стремят да търсят всякакви гъвкави форми за стимулиране и за мотивиране на хората. И най-важният проблем вече остава да се задържат качествените хора в предприятието. Така че преобладаваща част от работодателите се стремят да поощрят, немалка част да сплотят екипа, да мотивират, да ентусиазират екипите, и една част от работодателите вече, нещо, което е много важно, обръщат внимание на репутацията си като работодател, на марката. Можем ли да кажем с едно изречение, все пак някаква средна сума, която ще отдели бизнес тази година за коледни бонуси, там където ще бъде измерено в пари? Колко горе-долу? Да, те и продуктите, предметите, които се дават, и другите услуги имат стойност. Трудно е да се каже, различни са нещата, но като средна сума по всяка вероятност ще се надвишат около 80 милиона. 80 милиона общо. Да, добре. Общо. Благодаря ви за това участие. Сега се прехвърляме в Хасковско. Там нашият колега, кореспондент Мария Георгиева, направи проверка и проучване сред бизнеса. Какви са нагласите на работодателите да дават бонуси и под каква форма ще бъдат те? Коледни песни и шум на шевни машини. В този цех празникът вече е дошъл. С премиите, които собственикът традиционно раздава. Традиция във фирмата на Коледа да се раздават коледни радости. Коледният бонус е турбичка с лакомства и паричка, която не винаги през годините е била с висок номинал. Най-малката сума, която съм дал, е 20 лева. В много трудна година. Стигали сме до 100 лева. Принципът е на всеки го поравно. Не е от значение подаръка, важно е, че от сърце е дарен. Хората се радват на малко. Големите производители също готвят коледни подаръци за работниците си. Ще има и сигурно и парични бонуси, да се надяваме. Наред с премиите, но не за всички, традиция в тази фирма е всички да получават пакет с храна. На стойност почти колкото заплатата им. Един пакет няма да храня никого. Жестът е по-важен. Хората виждат, че за тях се прави нещо. А за децата на работниците в компанията има парти, на което дядо Коледа носи подаръци, също закупени от фирмата. Аз имам 5 внука и те си нетърпение чакат дядо Коледа. Финансов стимул в края на годината готвят и в най-голямото предприятие на територията на Хасковска област. Въпреки че политиката на торовия завод в Димитровград е бонуси да има не само в края на годината. За мен не е нормално да даваш 13-та заплата. Нормално е обаче да даваш 18-та заплата. Това значи, че ти си планирал в годината равномерно разпределение на средствата именно към своите служители.
Макар и различни по обороти и дейност, общото между шивашкият цех, торовия завод и машиностроителния комбинат е, че служителите им винаги са посрещали Коледа с подаръци по тълхата. Вярно, че имаше и по-трудни години, но всеки знае, че в края на годината ще получи бонус. Не всички работодатели са толкова щедри. Тези, които не плащат бонуси в края на годината, най-често се оправдават с липсата на печалба. Ако е добър ръководител, той ще даде своята заплата като бонус, но ще даде. Когато нас стимулират шефовите и ни даваме максимум от нас. Проучване на бизнеса показва, че най-често без коледни премии остават заетите в търговията, услугите и охранителната дейност. И никой от тях не говори открито за липсата на стимули. Продължаваме да говорим за пари, но по-скоро за това как да ги харчим разумно. Сега казвам добро утро на Тихомир Тошев, кредитен консултант. Добро утро. Добро утро. Не всички обаче работодатели дават бонуси. Определено и голяма част от нашите зрители ще се възмущават и ще цъкат с езика, бе, къде са тези бонуси. Сега, ако трябва да им дадем съвет и да им кажем, ако не ни стигнат парите от заплата, ако няма и бонуси, пък и да има, ако не ни стигнат, как да подходим правилно? Истината е, че всяка година това се случва и се повтаря. Харчим много през декември за празниците и януари почваме да мислим как да спасяваме семейния бюджет. Първото най-важно правило за хората е още през декември, началото на декември, да планират колко ще похарчат за празниците. Нека да видим сега една графика. Вие ни предоставихте данни, проучване за средно статистическия подход на българина, когато дойдат коледните празници. От 10 до 40% харчат от дохода на семейството, за коледни подаръци. Така. Много ли е това обаче? 40% е много. Естествено, в България ние сме така настроени, че се опитваме да изкараме празниците много, да създадем настроение. Особено за децата сме склонни да правим какви ли не жертви, така че някои домакинства излизат на границата и харчат твърде много за подаръци. Колко е разумно? Разумното е не повече от 20%. Това е така 1%, който за повечето семейни бюджети е окей да се отдели, да се похарчи за празниците, за подаръци. Естествено, тук не трябва да забравяме, че ще има и доста други разходи за семейната трапеза, за посрещане на гости или ако решим да излезем на ресторант навън. Така че е хубаво в началото, когато на месеца правим планирането, да кажем да, 20% ще похарчим за подаръци, 10% ще са за коледната трапеза и за посрещането и вече да планираме оставащите за всички други разходи, които неминуемо си върват всеки месец в домакинството. Тоест 40% само за онези, които са успели да спестят някой друг лев през годината и биха могли да прибегнат до лични средства, заделени за бели дни. Това е най-добрия вариант. Хората да поемат целият бюджет за празниците, за подаръци и за посрещането на новата година само от спестени средства. За съжаление, ниските доходи в България не позволяват на повечето домакинства да отделят такива средства, които да използват. И затова те не само, че харчат от последната заплата, но понякога прибягват и то доста често и до допълнително външно финансиране. Като кредитите. Като кредит. И като заговорихме за кредити, знаем, че хората много често посягат и към бързите кредити, много често употребяват и своите кредитни карти. Сега да им дадем няколко съвета за това как да харчат разумно. Ще видим и следващата графика, от която ще добием представа за каква сума е добре да прибягваме към бърз кредит и кредитна карта. Вашия съвет. Когато сме си направили бюджета в началото на месеца и знаем, че няма да ни стигне една определена сума, е добре да помислим откъде да набавим тая сума, така че тя да ни струва максимално най-евтино. Обикновено бързите кредити със сигурност те ще са популярни, много хора ще посегнат към бързия кредит. Към бързи кредити трябва да прибегнем тогава, когато нямаме кредитна карта и ни трябва много малка сума пари, наистина 200, 300 до 400 лева. Като трябва да ползваме от бързите кредити, така наречените кредити до заплата, сумата да върнем веднага от първата заплата през януари. Лихвите продължават много високи. Бързите кредити са най-скъпите кредитни продукти и въпреки, че ако влезем на сайта на различните компании за бързи кредити и видим, че те спазват законовите изисквания и там показват, че оскъпяването им не е по-голямо от 50%, много често след това от допълнителни такси, не свързани с кредита, може да се окаже, че ще платим годишния процент на оскъпяването, ако трябва да го сметнем, ще е 100, 150, 200 и повече процента. Тоест да четем внимателно договорите, особено дребния шрифт към договора, който подписваме, за много висока такса, не за лихвата вече. Точно казвате, така. Модерно е сега да става натоварването с такси към договора. Точно така. Обикновено се дава някаква допълнителна такса, която не е свързана с самия кредит и не е задължително по законово задължително
задължително тази такса да се включи в годишния процент на разходите. Иначе, ако погледнем, ще вземем 300 лева, ще върнем 315 лева, което изглежда супер. И една такса каква, примерно? И примерно допълнително трябва да платим някаква такса 30 лева. И ето, че пак си, да, си идва оскъпяването. А иначе, ако решим да вземем по-голям кредит, ако между 500 и 3000 лева, например, да, мисля, че беше примера, да видим и следващата графика. Така е. Ако решим да вземем по-голям кредит, ако обикновено теглим потребителски кредит за по-големи суми, наистина между 500 и 3000 лева, когато сме решили да направим нещо по-сериозно като подарък. Най-неразумните подаръци, които ви се случват и минават през главата ви? Най-неразумните подаръци са домакинства с средни доходи за страната и подсредните доходи за страната да купуват на децата много скъпи подаръци. Последен модел от смартфон, последен модел лаптоп, автомобил втора употреба. Понякога, нали, искаме да жертваме всичко за децата и правим наистина разумни подаръци, но ако все пак сме решили да направим по-скоро някаква важна покупка за дома, да си направим подарък за дома, нов хубав телевизор, някакво ново обзавеждане, нещо прилично и за децата и ще ползваме по-голяма сума, добре е да направим с потребителски кредит. За кредитните карти е много важно да кажем. Кажете, кредитните карти по цял свят, кредитните карти по цял свят са най-добрият инструмент, който се ползва по време на празниците. Естествено, с тях не трябва да прекаляваме. Много хора, за съжаление, ще изпразнат лимита си по кредитните карти. Много важно е, ако сме си направили точния бюджет, да го изразходваме с кредитната карта и да върнем парите в гратисния период. Защо? Защото няма да платим никаква лихва. Реално ще ползваме безплатно тези пари и докато при някои бързи кредити в момента виждаме сумата и реклами, които казват 0% лихва за вашия пръв кредит, при кредитната карта, ако върнем парите в гратисния период, наистина лихвата ще е 0% и ние няма. Гратисните периоди са 40-45 дни при почти всички карти. Но другото важно нещо е да не изразходваме целия лимит. Ако сме по-склонни към харчене, не е хубаво да оставя кредитна карта, да отидем в мола, две обиколки в мола да изпразним лимита. Жените защо са способни. Не само жените, за съжаление. Всякакви клиенти са идвали при нас с този проблем. И тогава да видим, че този лимит трябва да го върнем, защото след изтичане на гратисния период, нали, кредитните карти са най-скъпия кредит, банков кредитен продукт. Далеч по-ефтини обаче от бързите кредити. Доста по-ефтини. Дори да трябва да плащаме лихва, лихвите по кредитните карти се движат между 14 и 16%. Което пак звучи много. Пак звучи много, когато трябва да връщаме пари. Пак звучи много, затова ако използваме правилно кредитната карта, тя би ни решила всички тези проблеми на временен недостиг на пари да запълним дупките в бюджета за празници. На финал можем да кажем да харчим разумно и да не се поддаваме на търговските трикове, да харчим все повече и повече, а подаръци се надяваме, че ще има за всички. Дядо Коледа да също помага, така че да обърнем внимание, децата чакат. Със сигурност. Това е за сега по темата пари. Вие ни пишете на чети долна черта етикета клюмба bitv.bg. Разбира се, останете с тази сутрин.